Финално заключение – пълен преглед на АВСК мобилна платформа. Здравейте! В това финално видео ще обобщим какво научихте и как да използвате платформата ефективно. Приложението Дигитално досие на строежи е първата по рода си платформа в България за управление на проекти по саниране на сгради, оптимизирана за мобилни устройства, с фокус върху сигурност, ефективност и прозрачност. Какво научихте? Начало. Регистрация, вход и потвърждение на имейл адрес за сигурен достъп. Навигационна лента. Бърз достъп до основните функции на приложението. Панел за управление. Център за управление на обекти. Обекти. Създаване, преглед и работа по обекти, качване на снимки и документи. Мониторинг. Споделяне на прогрес чрез сигурни линкове в режим само за четене. Съобщения. Директна комуникация с експертите на АВСК. Профил. Управление на лични данни, адрес и парола. Локация. Задължителен GPS достъп за геолокация на снимки. Ръководства. Въведение, основен помощник и инструкции за подробни указания за използване на АВСК платформата. Предимства. Мобилност. Адаптивен интерфейс за телефони и таблети. Сигурност. Защитени данни и GPS валидация. Ефективност. Автоматични известия, ясни указания за работа по стъпките на санирането и бързо одобрение на въведени данни. Прозрачност. Лесно споделяне и комуникация с всички страни. Съвети за успех. Прегледайте внимателно инструкциите. Качвайте качествени снимки, споделяйте редовно, следвайте статуса за всяка стъпка от санирането. Бъдете точни в документацията, комуникирайте активно с експертите на АВСК чрез приложението. АВСК е вашият партньор за професионално управление на проекти по саниране на сгради. За помощ се свържете с нас чрез съобщения в навигационната лента.